брокера обикновенно дава информацията по телефона и бърза да затвори, тъй като 80% от обажданията той е в движение, бяга за някъде, влиза в среща, слиза от метрото и така нататък. Можеш ли да дадеш някакъв елементарен трик, въпреки това, да правят въпросителен разговор, а не съобщителен? Каква е целта на... Аз ако съм брокер, каква ми е целта, когато ми се обади клиент? Според мен, брокерите целта е да си спеят песента. Скъпи приятели, ето един въпрос, да видим тези, които гледат на живо или на запис. Каква е целта, моята цел като брокер, ако и когато всъщност ми се обади на мен клиент? Напишете вашите коментари, ако обичате, сега под видеото, защото ще ни е интересно. Отново казваме, няма грешни отговори. Искаме да чуем вашето мнение. Какво е да си забравя мисълта, ще отговоря на вашето мнение. Аз ще трябва да дам възможност на колегите, на хората, ти ще ме подсетиш. Okay, добре. Ще се върнем на това, че едното е от колко време търсиш, а друг насочваш силен въпрос е доколко успешно е за вас да намерите. О, добре, това какво ти помага и какво разкрива? Доколко успешно е... Трябва до един месец да намеря нов наем за, за моя офис. Да. Трябва до 3 месеца да си намеря жилище. Имам някакъв елемент на спешност. Добре, какво правим с клиентите без спешност? Нормално казвам, нямам никакъв елемент на спешност, аз живея в собствено жилище и в момента просто проучвам пазара. Да, които са примерно всички отговори, защото никой не иска да го притискат въгъла и да той да казва, че бърза. Да. Което също определя доколко клиента е заинтересован от една сделка във времето, което той разполага с много време. Вие също разполагате с много време. Факт. Когато той е притиснат във времето, при определени условия можете и вие да спешите работата с него. Ето, ако е притиснат във времето, получава допълнителни точки. Ако не, не получава. Това не са основните неща. И тук няма нищо, което да е свързано с дохода му, заделени пари, сума, с която е готов да купи имот и така нататък. Тук са по-скоро неговата настройка и нагласа да продължи да работи. Отивам на въпроса, на който трябваше да отговоря. Вече имаме един отговор, така супер, че искаш ли да го чуеш преди да кажеш ти? С удоволствие. Лична среща, казва Станислав Пълнов. Станислав Пълнов, благодаря за чудесния отговор. Нямам какво да добавя, целта е лична среща. Okay. И да го кажем така, ако човека, и той има пълното право, клиента не иска да дойде на лична среща, каквато и да е причина, например казвам, аз просто искам само този имот да видя. Веднага отиваме, ако гледаме по продажбения процес, веднага отиваме на затваряне на продажбите, което може да бъде във вариант, окей, ако този имот отговаря на вашите изисквания, как ще постъпите? Най-често вероятно ще кажем, ще искам да видя и друг имот. А за това искаме и да се видиме, за да покажем и други имоти, за да разберем какво търсите. Ако клиента каже, ако отговаря на изискванията ми, купувам, окей, добре, изпращам ви тогава предварителен договор. И ако той е подписан, правим огледа. Тоест отиваме на затваряне, защото както се казва по дебелите книги, нали, има ли сигнал за затваряне? Да. Затваряне.